Здравейте, YouTube! Това е първи урок за как да се направи сървър. Това ще е Bukkit сървър. За начало правите си папка. Ето така. Пишете примерно Minecraft. Пишете примерно Minecraft сервер. Извинете, аз вече им такава. Тогава ще направим. Айде папка Minecraft. Аз правим папка Minecraft. Така. Влизате в Bukkit.org. Ще го има в описанието. Натискате Get Craft Bukkit. Ето тук го пише. Така. Извинете само да проверя нещо. Добре. Ето тук. Тук пише Setting up a server. Тук. Така. Това го запазвате като страница, нали? Добави като предпочитани. Така. Добави. Тук пишете. Влизате в Google. Ето Google BG или google.com. Зависи. И после пишете. Тук пишете Bukkit. Guide. Ето, Guide. Натискате това първото. Така. Чакайте малко, защото ми е малко бавен нета. Айде де. Аз това ще го затворя. Давай де. Много мразя това. Натискате Download. Ето тук. Натискате Download. Чакате. Ето тук пишете пак Download. Натискате го пак. Не се притеснявайте, нищо няма да стане. Така, чакайте малко. Натискате Download. Чакайте, защото... Ето, натискате Download. И тук ще го записвате. Запиши. Ето, то се изтегля. И така, между другото забравих да ви кажа, че докато се изтегли ще паузирам. Така, ето, свали се. Така, аз съм го копирал от изтеглени файлове тук към папка Minecraft. Ето я. Натискате папка Minecraft. Ако, нали, вие сте си направили такава, искате представи и ето го Bukkit Guide. Самият той. Чакате малко. Отваряте. Това го затваряте. Ето видите ли? То се зарежда. Аз ще ви науча как се прави без хамачи. В смисъл само с рутер. Защото така, за да могат да влизат всички хора. Натискате старт. И чакате само. Така. Чакате, то ще отнеме известно време. Ето, вече почва да се зарежда. Така, чакате малко. При вас е толкова бавно в начало, но нищо. Все пак, после резултата е недостижим, нали, както се казва. Така,
Ето то ви изписва Starting Minecraft Server on така. Bucket Auto Updater и почва тук да такова се зарежда World. Чакате. Ще отнеме малко време, но сега само като се зареди, защото следващия път, като го пускате, ще е малко по-бързо, защото сега те първа се таковат данните. Така. Давате, чакате. Айде да е. 65, 68, 69, 71, 73, 75, 76, 79, 81, 83, 85, 87, 79, 81. Ето, сега това е Preparing Start Region for Level 1. Seed, тук пише Seed. Ето сега вече почва още да се зарежда. Сега, като изпише да, ще ви покажа какво да правим. Ако ми преминва мишката, това е нещо от лаптопа, не знам, трябва да го правя. Когато снимам, винаги става така. 50, 55. Само вие колко минути, защото това се конвертва супер много трудно. Вече стана левел 2. Имаме някакъв напредък. Ето видите ли, вече почва по-бързо, постепенно, защото вече повече се заредило. Ето, дан. Като изпише ето това, дан. Виждате ли го? Ето. Цялото. Опа. Дан. Изписва дан. Натискате стоп. Ето тук пише stopping the server и чакате. Не трябва да го затваряте нито така, защото така ще се изтрият всички данни. Ето, чакате. Така, айде да е. Ето, the server has stopped. Първо това трябва да напише. Server options. Тук пише Generators settings. Това не го знам. Колко максимално хора могат да се опват. Всичко дали има nether, какъв level name, това си поставяте на World, ако искате. All of Light, да се лети, да показва achievementите на постиженията на играчите. Server port 25565, така си го оставите. Level type default, дали да ви е плосък, обикновен. Ако искате да ви е обикновен, оставате така. Това не го знам какво е. Level seed не го знам. Това е за seed, сигурно. First game mode, такова автоматично да се правят на game mode. Server IP, после ще ви го покажа. Max Boil, доколко високо купчета могат да строят. Спам на ПКС, колко дали да спамва селяни и такива. Whitelist, нали ако имате такова, ако искате да оправите спауна, направите го на true и тук пишете хора. Spawn animals, дали да ви спамва животни. Hardcore, дали е hardcore сервера. Snooper, не го знам това. Online мод, задължително да го правите на false. Или както. Независимо. False, да. Ресурс пак, ресурсен пакет. PvP, дали ви е включено или изключено. Difficulty, Enable Command Block, дали да ви е такова. Game mode, какъв game mode да е. Player idle timeout, какъв да е timeout-а. Max players, колко максимално играчи може. Spawn monsters, такова, дали сте спамва животни. Generate structures, нали села, дънжани и други. VL distance, това не го знам какво е. MOTD е името на сервера. Пишете, ето примерно, аз го пиша, айде да кажем Stales 54 Craft. Малко тъпичко. Но, така. Сега влизате там, където сте били.
и пишете, ако сте с рутер TP-Link. Това само, че защото аз съм с рутер TP-Link и така. Ето видите, тук така пишете IP config. Ето и то ви излиза всичко. Виждате ли е така? Ето това. Виждате ли го? 192.168.0.1. Пишете го ето тук. Опа. Опа, чакайте. При вас може да е различно, но при нас е... При мен си е така. Ако се с рутер TP-Link, админ е потребителското име и паролата е админ. Ето, натискате и влизате в самия рутер. Ето го. Така. Ето, виждате ли? Така. Натискате forwarding. Чакайте, това тук не ми трябва. Натискате forwarding. Ето тук Virtual Servers. Натискате Add New. Service Port 25565. Internal Port 25565. Опа. 25565. IP адрес. Ето пак влизате тук. И тук ви го изписва. Е това IPv4 адрес. При мен е 192.68.0.103. Протокол. Ако правите сървър на Minecraft, натискате TKP, ако е на CS, UDP. TKP аз го правя, защото е на Minecraft все пак. Натискате Save. И го правите тук, сервер IP 190. При мен е така, при вас може да е друго IP-то. Опа. 103. Така. Дискате старт пак. И IP-то не е това, което въведохме, а ето това всъщност, където отгоре ви излиза. Виждате ли? Ако не вярвате на това, може пак в TP-Link да влезете, натискате статус, давате надолу LAN, ето това е LAN, и тук ви го пише IP адрес. Виждате ли? И така. Така, сега го пускаме. Чакайте сега. Да изчакаме малко. През това време да вземем, да пуснем. Как се казваше тази игра, бе? Никога не мога да запомня. Абе, как се казваше? Верно, бе, Майнкрафт. Аз ще ви паузирам, докато се зареди сървъра и така. Така, върнах се. Ето, виждате ли? Зареди се това. Пише дан. Ето, 188, 254, 220.45. Тискате мултиплеер, add сервер, пишете го. 188, 250, както е при мен. При вас може да е друго IP-то. Не е същото, задължително не е същото, защото аз все пак съм с един. Ето, Stealth 54 Craft. Искате Join сервер. И вуала! Ето, тук изписва кой е влезнал. Ето това съм аз, само имам скин. Не е така. Ето, чакайте. Ето ме. Малко ми лаги, защото все пак снимам и за това. Иначе на вас няма да ви лаги. И така. На следващия урок ще ви покажа как да си направите, как да слагате плагини на самия сървър. И аз също да ви покажа, ето видите, вече излезна така, как да се правите админи. Давате десен бутон, тук пише ОП, тискате го и само гледайте. Ето, вече сме опнати, Game Mode 1. Ето. И после и утре ще ви покажа как да си направите
Как се казваше бе? Да, плагини да си сложите. Точно не да си направите. Плагини. После пак натискате стоп, ето то се по-бързо се стопирам. И после пишем the server has stopped. Затваряте това. Minecraft.com. И това беше от мен. Дано сте го харесали. Лайквайте, сабскрайбвайте. И най-важното, забавлявайте се и създайте нов сървър и кажете на всички да влизат. Това беше от мен. Аз бях Стелс54 и ще се видим другия път.